Футболът – страст за една ученичка на крехка възраст, но борбена, решена да постига успех в тази световна и популярна игра. Срещаме ви с Кайра Добрева. Футболът ми е любимия спорт и с който искам да продължа за по-нататък. Кой те насочи към тази популярна мъжка игра все още, нали? Такова е схващането. Еми, аз се заребих с футбола от първи клас, защото има едно момиче от нашия клас, който тренираше футбол в този отбор, в който съм в момента. И тя постоянно, като да играехме тук на игрището на училището, и се заребих и ми хареса доста и реших да опитам. И от първата ми тренировка просто ми стана любим спорт. И от тогава даже се отказах от танците, които също доста тренирах, ама просто футбол ми е на сърце. И това наистина, виж само за теб колко фенове на тази футболна игра, може би и на теб самата. А колко години всъщност тренираш и в кой клуб? Тренирам почти, както казах, 4 години и съм в женски футболен клуб Петър. Женски футболен клуб? Да. Какви са вашите? Той сега сезона мисля, че свърши, но от тук насетне кои са? Какви срещи предстоят, тренировки и така нататък? Еми, тренираме всеки ден, няма зима, лято, пролет, есен, тренираме здраво и усилено. И сега имаме матч в събота, който ще участвам. И а пък за големи ще бъде в Царева Ливада. Но иначе за голямо, където се гласим всяка година, е републиканското, където тази година беше от 17 до 20 юни. И там станах най-добър вратар в България до 13 годишна възраст. Съм много горда със себе си, както така и родителите, и треньорите, и целият отбор. Кайра иска да бъде част от националния отбор по футбол. Мечтая да стана националка, това ми е целта. Точно мечта определена нямам, но най-голямото, което искам да постигна в живота, е да стана, да достигна в националния отбор, ако ме приемат. Де. Не знам какво ще стане по-нататък. От нещо отказваш ли се или лишаваш ли се за сметка на тренировките по футбол или пък играта? Еми, смисъл, подлагал съм се на диети и съм се отказал от доста такива вредни неща и шоколади. По-малко ям такива неща, защото смисъл това пречи, да, да. Да. Но това не те притеснява. А липсата на време за срещи с приятелки, приятели, не, когато си на тренировка или... Не, футбол не ми пречи това да се срещам събота и неделя с приятели, с приятелки. Футбол просто е едно хубаво... Не знам как точно да обясня. Просто си доставя удоволствие там. Да. Там е моят живот. Ги боля като второто ми семейство, защото с тях имам доста спомени. И общо взето е това. Браво. Желая ти много успехи. Благодаря и на вас.